Здравейте, аз съм Искрен Митев, вие сте с Портрети на успеха и днес мой гост е Макс Гурвиц, управляващ партньор във фонда за рисков капитал Витоша Ventures. Здравей, Макс, радвам се, че си мой гост. Здравей, Искрен, мерси много за поканата. В Портрети на успеха се опитваме да разкажем успешните истории на българи, които са построили тяхната мечта или тяхния бизнес или това, с което се занимават, но през тяхните лични преживявания, през това кои хора са. И може би да започнем с един въпрос: откъде си, как стигна до тук и да ни кажеш малко повече за себе си. С удоволствие. Моята история е дълга, така че надявам се, че ще ни имам достатъчно време за нея. Тук, ти така каза портрети на българи. Аз, както знаеш, съм един българин по избор. Не съм изобщо роден в България. Така стана, всъщност така се превъртя живота ми, че попаднах тук за пръв път, бях на 20, може би 5-6 години, когато за пръв път стъпих в България. И в последствие започнах да се идвам по-често и в някакъв момент се преместих. Завърших международно право в Холандия. Първата ми работа беше към Европейския съюз, в една от агенциите на Европейския съюз, където всъщност се запознах с Елина Желева, моята прекрасна втора половинка, която познаваш също, която е българка по произход, и всъщност покрай Ели започнах първо да идвам тук на ваканциите, защото живяхме в Германия, в Холандия, във Франция. И след определени обиколки в кариерата и в живота, аз реших в някакъв момент да дойда да поживея тук за малко. Това беше 2011 година. Останах си и няколко години по-късно, за щастие, и Ели е решила да се върне в България, така че ние заживяхме тук по-скоро в нейната родина, отколкото моята, въпреки че сега вече след 14 години аз си смятам България за родина, избрана родина, нали? Както имаме нашето дадено семейство, избрано семейство от приятели, така имам и аз две родини. Едната е Холандия, другата е България. Разкажи ни малко повече за този период, за първите стъпки, как още преди да се запознаеш с Ели, как беше живота тогава, как изглеждаше Европа, как ти тръгна да се развиваш в тая посока, която е свързана с създаване на бизнеси. В момента Витоша Ventures е един от фондовете в България, които подкрепят стартиращи предприятия, дори на ниво идея. И ти като управляваш партньор си човек, който също се е занимавал със собствен бизнес. Разкажи малко повече за ранния период на формирането на този образ. Да, абсолютно. Знаеш ли, Искрен, много често идват хора, особено млади хора, и казват: аз също искам да стана рисков инвеститор, понеже е относително престижна работа, трудно много, но има уважение към нея в обществото. И питат как да стане, какво си учил, какво си направил, за да станеш инвеститор, и какво мога да направя аз, питат тогава. При мен някакси така минаха нещата. Аз, честно казвам, никога не съм искал да правя точно това. Ако ми беше казал точно преди 20 години, когато така завършвах университета, или бях на път да го завърша, 2005 година, ако тогава ми беше питал, или по-скоро ако тогава ми беше казал, че знаеш ли, че след 20 години ти ще живееш в България, някаква непозната страна за мен тогава, и ще се занимаваш с управление на финансови инструменти, и ще си фонд менеджер, и ще те водят инвеститор, финансист и какво ли не, аз щях, не знам, или да се разсмея, или да се разплача, може би, защото въобще не си представях тогава, че ще мога и ще искам даже да правя такива неща. Аз завърших международно право. Идеята ми беше да работя или в холандското външно, или в някаква международна организация. Затова и започнах кариерата си в Европейския съюз. Но така стана, че работейки в тази агенция, която всъщност беше прекрасна работа, имахме прекрасни шефове, колеги, запознах се с Ели, страшно много неща научих там, бях по-малко от година там. Много бързо разбрах, че държавна работа, въпреки, макар и толкова престижна, колкото Европейската комисия, не е точно за мен. Аз съм по-див, по-предприемчив, не влизам в стандартните кутийки. И реших да се оттегля, намерих бързо такава временна работа в една холандска корпорация. Тя пък стана постоянна тази работа, и така работих 2 години в една голяма корпорация, Wolters Kluwer. Те са едни от най-големите издателства, професионални издателства в света, медицински, правни. Аз работих по правните теми. Бях отговорен за няколко издания за правото на социална сигурност в Холандия. Много така техническо нещо.
И се ориентирах, нали, какво ще правя след това. И всъщност тогава стана това, нали, този вълшебен момент, който, нали, повечето хора, които са правили стартап компании, могат да, нали, ще го разберат, а тези, които не са, ще го разберат първо. Че започваш да си работиш по някаква твоя идея. Ние тогава с един приятел от университета живяхме заедно в Амстердам, нали, споделяхме апартамент. И той идваше, в разлика от мен, от много предприемаческо семейство и постоянно потвърляше някакви идеи. Бе, знаеш, че можем това да направим. Някакво сайтче, някакво приложение. И това беше много рано, 2007-2008 година говорим. Но нещо му се събяха ръцете нещо с интернета да направи. И в някакъв момент решихме да си предлагаме правни услуги на приятели, на случайни хора. Всичко започна като винаги от собствената си болка. Ние си уредихме. В Холандия, хората вероятно го знаят, Холандия е изключително регулирана държава. В Холандия има страшно много правила, понеже са адски много хора на много малко площ. Нидерландия е като население 3 пъти България, като площ е 1/3 от България. Тоест смятате, колко по-гъсто населена е. И има много правила, за които хора много често не знаят. Те даже много често правилата, някакви субсидии, особено положителните за хора, някаква възможност да получиш някаква подкрепа, те така са направени и формулирани, че ако нямаш нужда, няма и да разбереш, че го има. Чак когато имаш нужда, ще отидеш в общината или някъде ще те обяснят. И ние по този начин с Мартин, моят тогавашния съдружник, разбрахме, че всъщност за наеми, ако и двамата сте с начинаещи заплати, има субсидия, има таван по-скоро, по-висок от който един частен наем, въпреки нищо, че наемаш не от общината, не е социално жилище, пак не може да бъде. Разбрахме за едни други правила за паркиране, че без опашка можеш да вземеш, без да чакаш 2 години, можеш да вземеш зоната в Амстердам, като живущ, защото иначе чакаш години, за да си вземеш. Ако имаш работно място на 100 км или повече от Амстердам и трябва да ходиш с кола, тогава имаш право да си вземеш зона без да чакаш. И, един от офисите от тази корпорация, където работя, беше на 101 км. И аз помолих шефа ми да напише бележка, че съм там, въпреки че не бях, честно казано. И така. И такива номера. И в някакъв момент, long story short, направихме фирмичка за такива правни услуги и от тогава започна моят предприемачески път, защото ние въобще не очаквахме, че това ще е нещо като работа, по-скоро като някакъв сайт хасъл, сайт гиг, някакъв си го представихме, ама то потръгна и то много яко. И минахме, може да се каже, през един такъв доста стандартен стартъп път. Огромни ефори, огромни такива разочарования. Резахме, бяхме абсолютно без пари много време. В някакъв момент резахме прекалено много, прекалено рано. Те пък свършиха по тъп начин. После резахме недостатъчно много късно. Класиката на стартъп живота. Успяхме, за щастие, така стана, че успяхме. Всъщност, щастието беше драматично, но успяхме в 2011 година да го продадем по един такъв, не много приятен начин. Всъщност нас ни изкупиха нашите инвеститори, заедно с нови инвеститори. Изкупиха ни леко по-отделно. С някои хора от екипа, за съжаление, връзките се развалиха след това. С някои пък станаха по-близки, или както винаги. Но това беше, след този опит, след тези 3 години всъщност изграждане на този стартъп, вече след това бях убеден, че ето това ще искам да правя. Искам да се занимавам с предприемачеството, с изграждане на условия. Това беше от началото много силно мое чувство, когато го правихме. Значи в Амстердам, навсякъде в Европа, да не говорим за източна даже в Западна Европа, навсякъде, 2008-2009 година, стартапите бяха нещо много непознато, неразбираемо. Много добре си спомням как хората се подиграваха с мен, бивши колеги или с ученици от университета. Ти какво правиш си стартап? Стоиш по гащи вкъщи с лаптопчето и си правиш бизнес, че солидни хора имат работа в корпорация в клас А, офис града, с поощряване, с известни лога и имена, като работодатели и клиенти, с пътувания в чужбина по работа и такива неща. Ти пък нещо си стоиш, си правиш стартап. Тогава, в разликата от сега, въобще по никакъв начин не беше секси да имаш стартап. И аз пък, правейки тази компания с толкова много проблеми и трудности, осъзнах, че бих искал да направя нещо, да го направя по-лесно за другите. И оттам ми се родиха идеите, които в последствие ги реализирах, правейки това, което правя сега. Ти много
ще се върна до тук, искам просто да направя една пауза и малко, понеже тук се опитвам да разкажа неразказаните части за живота на един човек. Просто искам да направя още една крачка назад и после ще продължим, защото ти можеш да разкажеш много неща. Няколко пъти каза, че ти си юрист по образование. Мен ми е много интересна темата, защото знам, че всъщност ти помагаш на държави, които в момента се опитват да догонят България, които имали сходна история с нейната, по законодателни промени, които ние сме направили, да им покажем как се правят и така нататък, което е една голяма гордост. Искам още една крачка само да се върна да разкажеш малко за семейството си. Имаш ли брати и сестри? От кои са родителите ти, за да разберем дали много често хората казват, ето аз се занимавам с бизнес, обаче примерно баща ми се е занимавал с бизнес или майка ми са разказвали хора, примерно Христо Христов, като беше гост на предаването в първи епизод. Той разказа всъщност големия предприемач, който ми е дал в началото на живота ми пример, била майка му, която направила салони за красота и бил първия бизнес. Разкажи малко, нещо не разказал, нещо, което до сега в нито едно интервю не си казал. С удоволствие искам, виж, аз вече намекнах, аз идвам от един бекграунд, от едно семейство, което е абсолютно не предприемаческо. Значи по никакъв начин, даже бих казал обратно. Моите родители, които сега бяха на гости точно по-миналата седмица, слава Богу, са живи и здрави, те до ден днешен не разбират и не одобряват съвсем това, което аз правя и моя избор. Но благодарение на тях, всъщност и на тяхната работа и живота, аз имах изключително хубаво и привилегировано, бих казал, детство. Значи баща ми той е учен, той е астрофизик. Той е професор по астрофизика и космическите науки. Майка ми е пианист. Така че това са хора, които са абсолютно друг свят, изключително успешни в това, което правят те. И може да се каже, че това е много хубаво, елитарно даже бих казал, да си учен и музикант, но за съжаление, така се получи, може би за щастие, това предприемаческото въобще го нямах от началото. Баща ми винаги казваше, че ти трябва просто да си намериш нещо, в което да си много добър и тогава хората винаги ще те търсят и ще ти плащат добре. Забавното, че е абсолютно прав човека и това, например, този менталитет много е повлиял на начина, по който аз правя бизнес. Аз, например, също никога, точно тези дни го обяснявах на един приятел, аз никога не продавам в класическия смисъл. Знаеш този класическия, я продай ми тази чаша, този стандартния подход на продажби. Аз, например, аз това не бих могъл. Аз бих ти казал, имам чаша, искаш ли? Не искаш. Няма да имаш чаша. Аз така продавам. Моята цялата логика в предприемачеството е, че аз създавам стойност за хората. И от началото тя винаги е безплатна. В смисъл, аз така вярвам, че ти помагаш на хората. Може да ги съпознаеш с някой, може да им дадеш някакъв полезен съвет, може да им кажеш, не, то не се прави така, дай да седна да ти покажа как се прави. И след това хората се връщат и вече ще правят бизнес с теб. Така че този абсолютно не бизнес съвет от баща ми, аз все още го използвам, но само за произхода ми, може би да довърша, благодарение всъщност на работата на баща ми, ние винаги много сме пътували. И това е било много ми дало големите, важните качества, с които разполагам. Това умение да се внедрявам в нови колективи, в нови общества. Така лесно да науча някакъв език, както научих български, всъщност без да ходя на учител, без да отварям учебник. Просто идваш и го правиш. И това е защото аз като бях малък, имахме цели периоди, години наред, където всяка ученическа година, като днес говорим първия учебен ден, всяка ученическа година в този ден съм в друга страна, с друг език. В местно училище и ме хвърлят просто така и справи се, И това определено много ми е дало. Разкажи ни за някой такова пътуване. Къде пътува един астрофизик и как е да си дете на астрофизик и пианист? Да, разкажи малко за това. Радиоастрономията, баща ми е радиоастроном, има различни астрономии, има оптическа астрономия, това са с телескопи, с лещи, и има радиоастрономия, която се прави с радиовълни. Това са едни огромни антени, които изглеждат като сателитнични, ама много по-големи. Има такива, които са на щатив такъв и са по 25 или понякога по 50 метра диаметър, са огромни. Има и такива, които, в смисъл, най-голямата в света се намираше, трябва да кажа, защото вече, за съжаление, съществува на остров Пуерто Рико. И ние, когато аз бях на 8, ние се местим от Холандия в
в Пуерто Рико и както винаги, нали, радиоастрономическите обекти, те се строят винаги колкото може по-далеч от големите центрове на хората, за да няма помехи там и как им викат interference, нали, вълните да не да няма лоши въздействия от други радиосигнали. Нали, на времето беше така, сега нали, всеки от нас има мобилни телефони и такива неща в джоба, сега технологиите са малко по-различни, но исторически телескопите винаги се строят далеч от градове и от големи, нали, места, където има много хора. Затова, да, когато бях на 8, ние се местим не просто в Пуерто Рико, а в джунглата на Пуерто Рико, на 2 часа разстояние от столицата Сан Хуан. И точно там беше за пръв път всъщност тази история, където ми казват, от следващата седмица ти си на училище тук в съседното село, с местни деца, на местен език, нищо не знаеш, ще се справиш, нали? И това след това го правих още няколко пъти. Като дете, ние известно време живяхме в Бостон. Как изглеждаш? Чакай малко. Тук, нали, това е история, която трябва да кажа още малко за нея. Следя времето, ще разкажа за всичко. Но ето аз те познавам отдавна и никога не съм знал. Кажи ми какво ти беше това? Какво ти беше първото впечатление? Как изглеждаше тогава тая реалност твоята? Как изглеждаше това училище? Разкажи ни още малко. Да. Или как минаваше ежедневието тогава на бащата си е работил там, майка ти се занимава с изкуство. Да, тя по това време преди беше с нас, нали? Виж, като дете, аз много често виждам сега приятели, нали, защото нашето поколение е много по-мобилно от това на нашите родители. Аз, например, винаги в която държава и да бях на училище, аз винаги бях човек с най-екзотична история, нали, с тия пътувания, защото тогава хората не го правиха толкова. Това коя година се случва? Това е начало на 90-те, 91-а май беше, че отидох на Пуерто Рико. Нали, бях на 8 точно. Сега вече е много по-разпространено. Нали? Сега, нали, след 2 поколения Еразмус студенти, вече има толкова много хора с връзки, нали, с мъж или жена от друга страна, пък живеят в трета, пък ходят в четвърта и така нататък. Нали, тогава и в Западна Европа, и в Щатите не беше толкова разпространено. Тук, нали, в България първо започна тази миграция към Запад, след падането на Берлинската стена, но това, което много добре си помня, е колко е интересно. Нали? Ти постоянно сравняваш това, на което си свикнал, с това новото. Виждаш някакви неща, които са по-хубави. Нали? Учиш се да... Нали, тези малките разлики между страните и култури, ти като дете ги виждаш така много под лупа все едно и си изживяваш в тях. И аз, нали, като дете това правих. Просто си научих на ранна възраст, че трябва да се адаптираш. Друга локация. Колко време живяхте в Пуерто Рико? В Бостон, и в Пуерто Рико бяхме 2 години. В Бостон също общо, ние в Бостон бяхме малко напред-назад, но също към 2 години станаха. Също такава история, нали, може би малко по-малко екзотично място, но пак Америка си Америка. Нали, друго... И то Америка 93-та година. Да, 93-та беше точно, да. Беше много хубава Америка тогава, ако сравняваш с сега. Някакси беше много по-хармонично всичко, но да, също... Да, по същия начин, нали, влизаш в нов колектив, нали, там, например, аз бях на училище, близо, защото баща ми работеше с големите университети, MIT и Harvard, и ние живяхме в едно градче, което е точно до Кембридж, където се намират тия 2 университета, Белмонт, предградие на Бостон. Както впоследствие разбрах, много хубаво предградие, защото, нали, идвайки от Западна Европа, аз всъщност, нали, ние имахме и все още имаме в Европа и особено в Западна Европа доста равностойни, как да кажа, равнопоставени общества. Нали? Има разлика между хората. Нали? В България тя, например, е по-голяма, отколкото в Холандия, но все пак долу-горе сме, нали, всички сме хора, долу-горе живеем някакъв еднакъв живот. Нали? Долу-горе. Нали? Във всеки град, нали, има хубави квартали, лоши квартали, но като цяло, нали, има много неща, които ни обединяват. Нали? Има училище, гледаме долу-горе същите шоута или филми, или... В Щатите това не е така и ние сега, нали, с всичко, което се случва там, виждаме резултатите на това. Аз тогава като дете не го разбирах. Аз само в последствие като студент, като ходих пак да уча в Щатите, за първ път видях също колко е разделена тая страна, защото тогава живяхме в хубаво предградие и аз ходих на хубаво училище и тогава си го дадох за... Нали, мисля, че не то като при нас долу-горе в Европа. Чак в последствие разбрах, че това е било толкова привилегировано да живееш в хубаво предградие на Бостон, баща ти да работи в MIT и в Harvard и ти да си в училище, където има деца от цял свят, чието родители също работят в тия или учат в тия университети.
Нали, това не ти е стандартното нещо. Нали. Това беше по-скоро такова впечатление от Америка, нали, отколко нали, колко много разнородност има и колко приветливи са всички. Нали. Това е американското, което винаги го има. Да, с годините също разбираш малко повече, че тая приветливост също си има някаква обратна страна, но като цяло, нали, в разликата с Европа, поне това бяха така първите впечатления. От малко обикаляш света, виждаш най-различни неща, но в крайна сметка се връщаш в Европа, да. Европейската комисия, място, където е известно с това, че веднъж почнеш ли да работиш за Европейската комисия, точно така, да. Такива привилегии има там и децата ти учат в добри училища, здравеопазване, всичко, нали, това е просто, може би, ако говорим за администрация някъде по света, може би да бъдеш част на администрацията на Европейския съюз е едно от най-големите привилегии, които може да има един човек и ти въпреки това работиш малко там, откъсваш се, правиш ли собствен бизнес, минаваш за 3 години през тогава още, когато е било модерно да бъдеш, даже не модерно, ми тази в началото, когато е било най-трудно, защото достъпът до капитал е бил различен, достъпът до знание е бил съвсем различен, средата и днес чуваме, включително на мен тъщата ми при няколко дни ми каза, ма ти точно с какво се занимаваш? Нали, когато човек занимава с предприемачество, въпреки че българите са доста предприемчиви хора, и нали, ние сега имаме тая модерна думичка стартъп, която описва всъщност желанието да правиш бизнес, да направиш нещо ново, да работиш за себе си, свободата, може би, тя е свързана с свободния дух. Решаваш да го правиш това и решаваш да от всички места, където си можел да живееш по света, още от малък, където си ги видял и реално се докоснал от тези култури, ти решаваш да дойдеш дори от Холандия в България. Нали? Разкажи ни за този момент, запознаваш се. Ясно е, че българките са много красиви жени и много специални. Тя не беше тук и не искаше да се прибира. Да. Ясно, че жена ти е създава този мост и този силен мотив, но разкажи ни малко за това решение. Как от целия свят решаваш да дойдеш да живееш в България? Виж, Искрен, то беше много неочевидно за много хора. Моите родители, ако сега им се обадим, те все още ще кажат, че било странен и съмнителен избор. Виж, аз това, което много ми е повлияло, може би са 2 неща. Първо, че аз много добре познавам историята на Европа, особено след военната, историята на европейска интеграция. Аз съм го учил това и винаги съм бил много изключително страстен по тази тема, нали, че нашата обща Европа е много повече, отколкото само събиране на тия всичките държави по-отделно. Ние имаме европейска идентичност. Тя, нали, сега постепенно става все по-очевидна също. Аз съм много различен от всичките евроскептици. Нали, има много хора, които казват, от Европа си е надолу, нали, ще се развали в някакъв момент. Аз мисля, че обратното. Но винаги съм оптимист, такъв съм просто по душа. Аз много, нали, след като стъпих в България и в някои други също когато започнах да пътувам из Източна Европа, в други страни от Източна Европа, на мен ми стана ясно, че това е мястото, където ще има големи възможности. Другата причина, освен това, че аз познавам историята на Европа и логиката на европейската интеграция много добре, също изиграва много голяма роля, нали, този предприемачески опит, който имах. Аз, нали, когато правихме тази първа компания в Холандия, много често, нали, продажбите ние с дружника ги правихме, който много често беше да се събираме след работно време в някакви такива кръчми, където се събират или собственици на таксиметрови компании, или някакви такива други много обикновени предприемачи. И много добре се спомням как нали, темата тогава, това беше особено, нали, край на нулевите години, идваше криза голяма, дойде тогава 2008. Хората се оплакваха от това колко трудно е да се прави бизнес и аз имам много ясен спомен как постоянно виждах хора на годините на нашите, предишното поколение, който постоянно повтаряха едно и също. То на времето колко беше хубаво, нали, ние като бяхме деца, като бяхме млади, когато започваме първите си бизнеси през 60-те или 70-те, ти буквално баща ти подарява някаква стара кола, ти я продаваш, за тия пари построяваш нещо, това пък ще е първия хотел в това градче, после с тия пари, като си изкарал малко пари, построяваш още някаква сграда и там ще е някакъв друг бизнес, а не като сега, нали, всичко е супер скъпо, всичко е невъзможно, държавата иска навсякъде данъци, правила, не може, това тук не стои, там не дей. И
Нали, наистина има тази логика, че златната ера на Западна Европа е била, нали, тия години 60-те, след военните, нали, 50-те още много бедно, 60-те вече така начинаещ успех и вече 70-те и към 80-те, нали, нормално западно богатство. С, нали, много нагоре-надолу, ups and downs, но долу-горе това, сега особено вече като минават и нови десетилетия, ние виждаме, че това е бил златния период. И това, което в Германия се нарича Wirtschaftswunder, нали, икономическото чудо, то е било точно тогава. Аз разбрах веднага, когато стъпи в България, че тук ще е мястото за следващото такова нещо. Нали? В България всъщност и всякъде в Източна Европа, но някакси при нас много силно се личим, според мен. Тези години след навлизането в Европейския съюз, нали, някои десетилетия са формиращи. Нали? Те са много хубави за тази страна. Смисъл, България в цялата си 1300, почти 50 годишна история, нали, никога не е била толкова дълго, толкова успешно и растяща, както сега. Нали, те са относителни неща, нали, това, което там точно по Асеновото време и Второто царство се е случило, е трудно буквално да го сравним с нашето време, но като цяло, нали, мисля, само вътрешния продукт го удвоихме за последните 12 години. Нали. Такива неща не се случват често в историята и ние сега в България и в Източна Европа като цяло живеем този уникален период. Аз го разбрах това, искам, че това ще стане и някакси имах това чувство, че трябва тук нещо да правиш, защото тук и нищо да не правиш, пак ще си по-добре. Нали? На английски има такъв този израз, че ще го кажа на български, прилива вдига всичките лодки. Нали? То наистина така. Нали? Тук сега е прилив и всичките ни лодки, и хубавите, и по-скапани, се отиват нагоре с прилива. Кога беше първият път, който се запозна с България така в повече детайли или повече разбра, че това е потенциално някакво място, в което би се спомнил път, като дойде тук? Да, абсолютно. Първи път, като дойдох, бях още студент, това беше още преди да се запозная с Ели. Аз тук дойдох съвсем случайно за един уикенд. Щях да видя едни... Как така, разкажи? Бях забавна история, учих тогава в Италия, в Болония по Еразъм и трябваше да ходя в Рим с едно гадже оттам от Болония, ама отношенията ни бяха много сериозни. Аз отидох сам и обикалям града и в някакъв момент разбирам, че ние трябваше да спим някъде при нейна приятелка, ама тя я няма и въобще не фигурира вече момичето. И си букнах без много да мисля, защото видях също, че няма много ефтини хотели и хостели заради някакви концерти. Си букнах ефтин полет до България, защото това беше единственото място, където можех да отида същата вечер за ефтино. И това, често казвам, често го правихме тогава. Аз на много места така съм попадал, където просто в същия ден отиваш на сайтове на лоу-кост компании. Това беше много различно от сега. Имаше по 4 евро, се спомням. 10, например. Да, имаше безумно ефтини полети. Аз имах някакъв таван винаги 15, нали, 7 ден, 15 евро да отидеш някъде да познаваш някой. И така, бъдейки в Рим, разхождайки, реших, че сега до вечера ще летя за София. И ще видя какво е там. И така дойдох случайно. Даже се колебаях в София или Букурещ, защото имаше и полет до Букурещ. И си викам, кое да отида, нали, Румъния, България, аз с двете нищо не знам. Ще отида в България. И, нали, България, значи това говорим май 2007 година, май месец, нали, това е винаги много хубав тук. Беше супер впечатляващо. Значи след Италия, като всичко е старо, занемарено, като никой не говори английски, като всичко е by default, нали, стандартното не може, като винаги има това, което се нарича tourist tax, нали, данък туризъм, който плащаш като турист винаги повече и нали, винаги получаваш по-ниско качество и плащаш повече, отколкото местни хора. Идваш в една страна, като всичко е ефтино, като всичките говорят английски млади хора, нали, като тогава, нали, това много се е променило тогава, но 2007 година София беше абсолютно 24/7. Значи всичко работеше денонощно, през уикендите, много ресторанти бяха денонощни. Магазините всичките бяха денонощни тогава. И този вайб, нали, хората с мерак, усмихнати, искат, нали, усмихнати, да, не всичките възрастните хора не са толкова усмихнати тук, но хората имат мерак, особено младите, да направят нещо от живота си. И всичко е в движение, всичко е още такова сивичко, някакво, нали, scruffy, както се казва на английски, но в същото време е много така динамично. И аз, нали, този вайб на София, на България, нали, много ме трогна тогава и аз бях сигурен, че това е място, където, нали, с удоволствие бих отишъл пак.
Няколко месеца по-късно започвам тази въпросната работа в Европейската комисия, в агенцията за авиация. И се запознаваш с Ели от България. И се запознавам с Ели. И също това, че съм бил един уикенд в София, ни беше един такъв началото на разговор, защото тя като пита откъде си, Холандия, ясно, тя ходи в Амстердам, и аз казах нещо от сорта на да. Кой не е ходил в Амстердам, много ясно. Тя ни беше тя ми се обиди даже за това нещо. Впоследствие тя, когато каза, аз съм от България, и аз такъв, аз тук ходих преди няколко месеца и беше супер. Ели беше много изненадан този отговор. Но да, тогава така започна и впоследствие, вече като станахме гаджета с Ели, тя като започна да ме води по почивки, тук стандартните почивки, за които българите се прибират: Коледа, Великден и море през лятото. И започнахме да прекарваме доста време тук, на ваканции. И тогава вече започнаха при мен да се формират тези сърбежи, че мога да се представя да дойда тук за по-дълго, нещо да правя. И впоследствие, като правих вече стартап, те станаха по-конкретни. Даже въпросът ти кога го усетих, много конкретно мога да ти кажа. Когато правих първия си стартап и идвах тук редовно за въпросните ваканции, в някакъв момент ми трябваше дизайнер. Програмисти си имахме, но даже, всъщност имахме и тук един девелопер едно време, но така беше кратко нещо. Но точно когато ми трябваше дизайнер, усетих силата на българския талант, защото нещо там нашия тръгна и трябваше бързо нов да намеря в Холандия. И това, което аз се обиколих малко тук, на сайта потърсих, обадих се на някои фирми и отидох и получавах оферти в София, и то по време на коледната ваканция, която хора обикновено не правят срещи, получавах оферти за много добри услуги за много ниски цени. И наистина, и не просто беше по-ефтино, но наистина беше много по-качествено. В смисъл, те се отнасяха към мен. Аз понякога влизах тук в някакви агенции за дизайн и виждам само с какви клиенти работят и си викам, аз това никой няма да мога да си позволя. Те работят с топ марки някакви. И после те като ми дават оферта, чакаме, то е по-ефтино и това, което сме обсъждали, предлагат е много повече. Тогава, това, което всъщност на нас в целия ни сектор, в IT сектора, дълги години беше и вече не е много предимството, че сме по-ефтини. Това аз тогава го усетих и това определено ме грабна. Да, оттам нататък вече започнах да развивам мислите, че аз, честно ти кажа, искрено не си представях да се преместя тук, но дълго време играех с идеята, аз ако преместя част от нашата фирма, това беше още преди да я продадем, в България и да мога да съм така между двете, това ще ми е много, много добре и много интересно. Но съдбата разпореди по друг начин. Продаваш фирмата и директно идвате тук, или това ли беше, кое беше първото нещо, което направи след... Защото много хора, това ли беше първото нещо, което направи след като прекрати работа с предишния си бизнес? Защото има една такава история, че всъщност не е най-хубав момент, когато основеш компанията си, а когато я продадеш. И всъщност, че това е най-добрият момент, всъщност като приключи. Да. И това е трудно. Зависи. По принцип, екситите са в много случаи, аз много съм видял и няколко пъти съм го преживял сам, ексит от някаква фирма, даже когато има някакво хубаво възнаграждение срещу него, почти винаги при повечето хора бих казал, че е драматично нещо. То така ли, че е нещо, което то е някаква корона на една голяма работа, през която ти вероятно си прегорял, вероятно някакви отношения са се влошили, много хора, за съжаление, плащат много висока цена с личния си живот, с предприемачеството, развалят им се връзките, бракове, някакви приятелства се развалят, които ги имало преди бизнеса. Той при нас беше така, някаква степен. Имаше хубави неща, но има и определено негативни последици. Аз не мога да кажа, че леко бях травмиран, може би не много. Това, което направих след като продадохме доста неочаквана тази компания в началото на 2011 година, е, че си реших да си дам време да се по-ориентирам. И една от твърдите ми идеи тогава, която всъщност дала старт на всичко, което съм правил след това, е, че аз с удоволствие ще правя пак стартапи, но бих искал да си намеря някакъв начин, където мога да съм въвлечен в повече от един продукт. Да не правя всичко от нула пак, но да имам някаква, да си имам някаква платформа заедно с други хора, да пробваме различни бизнеси, да наемем. Идеята беше да тия уроци, които съм научил, да ги внедря
по някакъв по-умен начин, а да не започна пак от нула. И това всъщност ме доведе първо до такива предприемачески мрежи в Западна Европа, които първа започнаха тогава, нали, като акселератор и като първия в Европа, Seed Camp. Те ме взеха като ментор, станах ментор там. Едно друго нещо, и така всъщност дойдох аз в България да живея, беше, че аз реших да направя един блог за стартъпи в Юго-Источна Европа. Защото имах такава идея, добре, аз искам да се прекарам повече време в България, но около България има много други страни, които са на същото дередже. И за тях нищо не знам. И защо да не отида там и малко да видя и България, и другите, и така малко да се ориентирам в стартъпи в Юго-Источна Европа. Това ми беше идея. С, нали, вероятна цел да съм повече в България, отколкото в други страни, но все пак за мен те винаги са идвали в комплект. Нали? Пак това мисля за европейска интеграция, което при мен е много силно. И това лято, 2011-та, Ели правеше MBA в Париж и всъщност живяхме в Париж тогава и решихме да си изпълним една друга мечта, най-накрая да отидем с кола до България, защото ние винаги летяхме и винаги си казваме, колко би било хубаво някой ден, когато имаме време, когато имаме кола, нали, да си отидем така и ще спираме навсякъде, ще видим тия страни, защото никой от нас също не е ходил по Балканите преди това. Тогава го направихме и по пътя за София ние сигурно за един месец пътувахме. Много бавно, да спираш навсякъде и се запознаваш с хора. И аз правих това, нали, което впоследствие ми даде на началото на нетворка ми във всеки град, всяка столица, нали, Любляна, Белград, Загреб, Баня Лука, Сараево, София, Скопия, Истанбул, нали, Истанбул, разбира се, отидохме вече след София, нали, по пътя за София, търсих онлайн стартъпи Белград. Нали, намирах някакви имена, тогава, нали, Фейсбук беше много по-силен от сега за такива неща. Търсих хора, търсих митапи някакви, на някои места ги нямаше, на някои имаше и казвам тия хора, аз пиша блог статии, да дойдем, ще бъда вашия град следващата седмица, дай да се видим и ако може да ми направиш среща с някакъв интересен стартъп. И така всъщност започна цялата история и вече стигайки до София, вече имах някаква представа от съседните страни. Тук направих същото и тогава всъщност се запознах с много от хората, които са ми много близки приятели до ден днешен, които са в тази екосистема. И края на лятото, сега това е края на историята, края на това лято Ели трябва да се прибира в Париж, за да продължи следването. И аз си казах тогава, и това бяха, нали, пророческите думи, и аз казах, ще си постана. Да, не знам колко ще издържа, но ще видим, интересно е. Нали, тук виждам, че нещо може да стане. И Ели тогава каза, добре, дам ти 3 месеца долу-горе, ще ти писне, ще ти омръзне от простотиите, от глупостите, от плуващите плочки по тротуарите, от бюрокрация и свинщина и не знам ли какво. И всъщност така започна, аз останах и си продължих да живея тук. Ели чак 3 години по-късно, след много, нали, ходене напред-назад постоянно между нас, чак след 3 години всъщност тя се премести. Това е друга история, трябва да не да я поканиш, тя също е много интересна. Но така стана. Много хубаво. С една дума, Ели искала да остане в чужбина, обаче ти си я върнал тук. Обратното е станало. Не те докара тя тук. Да, знаеш ли, тя имаше, аз не мога да взема целия кредит. Определено това, че аз съм тук, е бил решаващ фактор. Аз мисля, че много хора, които имат български корени, биха се прибрали в България, но те не винаги осъзнават, че това е абсолютно реалистично. Нали? Много хора, и например, Ели беше така тогава. Тогава разликите бяха по-големи от сега. Нали, много хора тогава си казваха, да, аз бих се върнал в България, но как ще прави интересна работа и как ще имам добро заплащане за нея. Нали? Това са всъщност за тези, които са отишли да учат и да работят в чужбина, това са винаги двата въпроса, които те имат. Първо се притесняват това, че няма умна работа за мен в България, защото аз правя нещо много умно сега в чужбина. И второ, и да намеря нещо, нали, тук получавам много пари. Сега, с годините, това според мен много се изравнило. Нали, има много сектори сега, като в България заплащането не е по-ниско от западноевропейското. Има такива, където още е, но нали, това е цялата тази логика и цялото вълшебство, може да се каже, на европейската теория на конвергенцията, тя се казва. Това е логиката на разширяването на Европейския съюз, че има така наречената конвергенция, при която когато влизат нови, по-бедни членове в Европейския съюз, те с времето се изравняват за сметката на богатите. Така че да, богатите стават една съвсем малка идея по-бедни, обаче бедните стават по-богати и заедно създават повече. И заедно всички стават по-богати. Това е конвергенцията на Европа и България се върви по този път, така че аз мисля, че тези
аргументи, които са спирали, например, Ели тогава по-бързо да се върне в България, те вече не са толкова силни. Първото нещо, което започна в България, беше Витоша Ventures, или как стигна всъщност до Витоша Ventures? Да разкажем тази история, да разкажеш малко какво представлява Витоша Ventures и така нататък. Аз, повечето хора ме познават в нашата сфера като фондаджия, както се вика, като фонд менеджер, така от първия час, от самото начало. Всичко започна с... Откъде даже да започна да разказвам тази история? В България ние можем много да се гордеем с това, че нашата стартъп и предприемаческата екосистема е относително по-развита от тази на съседите ни. Той има няколко фактора, те не са едно нещо, но много основна роля изигра това, че ние имахме възможност в България да си правим такива опити с използването на европейско финансиране за учредяване и финансиране на фондове, частни фондове за рисков капитал. Тоест държавата влиза като частен инвеститор в частен фонд. Влиза, разбира се, с държавни правила и ограничения всичко, но влиза в частния сектор с пари. По принцип, това е много необичайна конструкция, защото държавни помощи по принцип са забранени. Държавата по принцип не може да инвестира в частен бизнес. Тя може да е клиент, но да инвестира в дейността на частния бизнес не може, защото това в принцип нарушава конкуренцията. Има частен пазар. Сега или всички трябва да получат парите от държавата, или не може да е някой да получи, а конкурента му да не получи. За това нещо има изключения, така наречените правила за държавни помощи, de minimis и други тавани правила и изключения. И точно тогава, 2010, 2009, 2010 година е било решено на нивото на Европейския съюз, че тази публична подкрепа на private equity, на частни капитали и конкретно на рисков капитал за иновативни компании, това е нещо, което трябва да пробваме и това е дълга история, но се избраха всъщност няколко държави за пилотни проекти. България беше една от тях. И така и наречен Джереми мандат, Джереми проект на Европейския инвестиционен фонд, където всъщност българска държава получава средствата по оперативната програма икономика и конкурентоспособност. Това са тия големите европейски ОП, оперативна програма бюджети. С тях се строят магистрали, с тях се санират блокове, с тях също се инвестира в финансова устойчивост на частни пазари. И тогава било решено, дайте някаква много малка част на тези пари, защото те са стотици милиони евро и те повече отиват в банките за подкрепа на нисколихвени заеми за предприемачи. Но нека да отделим малка част от тези средства за директни вливания, дялови вливания на дялов капитал в компании. И ние всъщност прохождахме тази система и България беше една от първите в Европа страни, където такива неща заработиха. Аз имах огромен късмет, че това се случи точно 2010-2011 година, защото 2011 дойдох тук и така, обикаляйки София и запознавайки се с хората, много хора много често започват да чувам, сега ще има някакъв AEF фонд. И в някакъв момент ме запознаха с екипа, който трябваше да прави този фонд. Той тогава беше един екип. И те ми помолиха да им помогна предимно с контакти в региона, с малко идея за това как се правят обучения за стартапи. Такъв тип умения не е имало много тогава. Ти като блогър и човек тогава, който е бил и ментор в тази програма, която е Seedcamp. Да. Да. И като юрист. Това е. Като юрист не играеш. Най-много роля играеш това, че съм предприемач с опит, че имам някакви контакти в Европа, в света. И аз реших, аз въобще не мислех да ставам инвеститор, аз реших, аз ще им помагам с някакви неща. Впоследствие стана това, че екипа се раздели и Европейския инвестиционен фонд всъщност реши да раздели мандата. И те казаха, добре, щом се разделите като екип, но ние искаме целия ви екип, тогава и мандата ще го разделим на две части. Ще дадем една част на едни и това стана в последствие 11. Venture Accelerate, както той се казваше тогава, още не се казваше 11 Ventures, и другото ще стане Launch Hub.
То идеята беше да е един фонд, но така станало, трябва да поканиш, нали, обичайните заподозрения от там, Любен, Дани и другите, да ти разкажат как точно протича това нещо, защото те бяха съдружници тогава. И аз така станаха нещата, че Eleven беше по-насочен към програми, към акселератори и такива неща, и аз реших да си остана в Eleven, джойнах всъщност Eleven, когато се отдели. И когато лансирахме фонда 2011, това ми стана такава работа, инвестиционен менеджер бях, отговарях за намиране на проекти, за част от организацията на програмата. Нали, по този начин имах големия късмет да съм един от първите хора, които се занимават в България с рисков капитал на ранен етап. И останалата история е такава, че след няколко години Eleven си напуснах, правих си доста мои проекти. Тогава всъщност започнах да експортирам нашия ноу-хау, защото тогава вече стана ясно, че ние в България сме доста крачки напред в сравнение с други страни в региона и не само в региона, а с приличащи се на България икономически показатели. Правих много различни неща и чак 2017 година дойде идея да направим нашия си фонд с Стоян Недине, с Марин Илиев, моите любими приятели и партньори. И тогава ние постоянно през годините си говорихме да направим нещо. Имахме един синдикат за така наречените angel инвестиции, ангелски сделки, и сега си гледахме да направим някакъв фонд. Аз бях честно да ти кажа, даже доста скептичен, че ще го искам, ще ни трябва това нещо, пак някакъв фонд, пак някакви глупости. Ама 2017 дойде възможността, тогава всъщност фонда на фондове лансира мандатите и след доста мислене и доста чудене решихме да си направим екип и да направим това, което, да почнем да оформяме това, което днес е Vituša Ventures. Това е много интересна история. Аз малко ще се върна на нея преди да направиш Vituša. Всъщност аз вече пък от страната на човек, който тогава търсеше възможност да оползотвори знанията, които бях натрупал Аз учих предприемачество в САЩ през една програма за обучение, която пък така ни събра с хора, които искаме да започнем собствен бизнес. Тогава аз съм студент по икономика. Обикновено хората, които учат икономика, почват да работят или в банки на много ниски заплати, или в тези големите PricewaterhouseCoopers, те големите компании, пък където са известни пак с ниски заплати, много голяма експлоатация на труда. И общо взето, учейки предприемачество, ние пък тогава се насочихме и компанията, която тогава развивах, е Screo. Тя сега стана 10 години, значи точно е било 2004 и 5, когато 14-15, когато така видяхме пък ние другата страна. Тези фондове ни дадаха този тип акселераторски програми или програми за ускорение на идеи. Ни даде тогава възможност ние да напуснем това, което се занимавахме и да кандидатстваме за инвестиция. Така че тя тогава беше 20 000 евро, което ни осигури заплатите на 3 човека да можем да работим 3-6-8 месеца, колкото успеем, за да пробваме пазара дали ще има интерес към този продукт. Така че всъщност вие, осигурявайки това финансиране, сте дали възможност на много хора да направят този скок към нещо собствено. И другото много интересно е, че аз много късно осъзнах, че всъщност благодарение на това, че България е част от Европейския съюз, което ти казваш, вярата, че Европейския съюз е повече добро, отколкото не, и че всъщност има бъдеще, реално голяма част от стартиращите предприятия в България от млади хора и от хора от този, така да го наречем, балон, е благодарение на възможността, която е предоставил и тази иновация и този опит на Европейския съюз да създаде такъв инструмент, така че това също е много интересно. Нещо, което може би трябва по-често да се казва, че благодарение на това, че България е част от Европейския съюз, много голяма част от ресурсите, които са позволили на много хора да направят собствен бизнес в този етап и по този начин, са благодарение на нашето членство. Така, абсолютно така, да. Тук ще се върна на тази част, която ти каза, че в момента дори има държави, които вече ние регионално, като не знам дали това е факт и към настоящия момент, но България като можем да кажем, че е регионален лидер на Балканите за начина, по който е развила предприемаческата си екосистема, и ти като човек, който участва в нея, споделя опити с съседните държави, но аз знам и, че дори така
че имаш досеки с държави, които искат да направят стъпка към Европейския съюз, като Грузия, Абсолютно. като дори такива далечни държави, като Казахстан и така нататък. И бившите соц държави, защото всъщност архитектурата на законодателството и културата е сходна. Разкажи ни малко за този опит. Да, се върнем. Абсолютно, да, не виж, Искрен, точно всичко това започна много бързо след като започнахме тук да работим с Eleven и LaunchHub и се появи. Сега не може да се представят хората със сигурност. Ние, когато лансирахме Eleven 2012 и LaunchHub, когато също лансира по това време, ние имахме такъв прилив на интерес от съседни държави, защото не е имало такива фондове нито в Румъния, нито в Гърция тогава, нито една от бившите югославски страни. Никъде не е имало това нещо. Имало го е в Лондон, в Източна Европа, всъщност Eleven е втория акселераторски фонд след Startup Wise Guys в Естония, който започна 3 месеца по-рано от нас. Са ми изключително близки приятели до ден днешен. И много успешна организация, с множество фондове в различни страни, с много програми, имат някои юникорна, някои успешни български компании са минали през WiseGuys, ето Session Stack, скоро Exit на също българска компания, които са минали през тях, но бяха те и ние бяхме следващите и нямаше никой друг в цяла Източна Европа и всъщност от съседните страни започна да идва голям интерес. Аз, понеже пак бях човека с връзките в тези страни, повечето отколкото останалите хора тук, и започнах да ги привличам. Това беше голяма част от работата ми тогава, да сорсвам интерес от съседните страни. Ако погледнеш първите кохорти на Eleven, ние тогава инвестирахме там по 15-20 компании в кохорта, нещо такова беше. Повече от, половината, не повече, но половината бяха от Румъния, от Сърбия, от Хърватия, от Македония имахме, тогава още Македония, днешната Северна Македония, от Турция имахме. Така че тези неща бяха много интересни и правейки такива срещи и такива пътувания, в някакъв момент започва да се запознавам с хора, които работят по програми за взаимопомощ, както официално се казва, на икономическото развитие. Тогава Съединените щати бяха изключително активни. Те всъщност бяха доскоро много активни. Само сега при Тръмп спряха, надявам се временно. Но американското външно, USAID, немското също външно, те имат отделно министерство за това, ГИЗ, Gesellschaft für internationale Zusammenarbeit, Световната банка, Международната финансова корпорация и така нататък, UNDP, такива програми. Всъщност да почнаха да ме питат, Макс, тия неща, които не можеш ли да ни помогнеш това, което правите в България, някакси да го измислим за другите страни. И тогава всъщност при мен хрумна тази идея, че да, ние хубаво, че имаме тия европейски фондове, те всъщност ни задължават да правим това, което правим. Правим го, защото има огромен бюджет и трябва да се направят нещата, за да се използва този бюджет правилно. Но и без този бюджет много нещата от към ноу-хау, от към разбирането и към създаването на условия, за да дойдат такива бюджети, могат да бъдат направени. И аз тогава, в свободното си време, и особено след като напуснах Eleven, честно казано, през цялото си време, започнах да работя по такива идеи, като, например, създаването на стартъп асоциация в Македония, Startup Macedonia. Аз бях един от хората, които така измислиха тази идея. Малко по примери на това, което се случва тук с Беско и на други страни, в някакъв момент, почнах да помагам да се създават мрежи ангели в Босна, в Украйна, в такива страни. Общо взето на всичките източноевропейски страни съм правил в повечето от тях нещо, някой много, като Украйна или като Армения, например, някой много по-малко, за съжаление, като Беларус, като пробвахме, ама не стана, защото арестуваха. В някакъв момент арестуваха всичките стартъпи. Да, много хора са. Аз се пошегувах, ама са ги просто ги арестували. Аз познавам някой човек, който лежат в момента в затвора, Беларус. Който познавам, ходил съм, успешни фаундъри, инвеститори. Да. Такава е историята. Но това е много тъжна история в Беларус, се е отделна приказка, но и в някакъв момент, така, аз до ден днешен, сега 99% от работата ми е Витош, аз почти нямам време за такива проекти, но понякога аз още участвам, например, аз съм член на инвестиционния комитет на Узбекистанския държавен инвестиционен фонд. И понякога ми праща някакви документи, чуваме се, не е кой знае каква работа. В началото бях малко по-активен, така, където им помагахме да се създадат. В момента консултирам, например, правителствата на Узбекистан и на Киргизстан в процеса на създаване на законодателство за алтернативни инвестиционни фондове, което е логиката зад рискови фондове. И даже ето тази седмица в среда ще съм в Бишкек на едни срещи там с
комитет в Министерството, който движи този законопроект в парламента сега, така че помагам все още, където мога. Сега е много скромно малко част от това, което правя. От тук да направим една крачка напред, преди да се върнем вече на Витоша. Какво предстои в тази посока? Понеже доста често законите не са изпреварващи. Те отговарят на реалността някакси и те по-скоро идват малко по-късно. Първо се раждат, как да кажа, естествените модели на взаимодействие между хората и между икономическите агенти, след което идва законодателство. Това е основно така се случва. По-рядко е случая, в който законодателството създава възможност и изпреварва. Да. Но пък знаем, че сега Македония като член, Северна Македония като член като тя прави опити да стане част от Европейския съюз, така че всички фондове и всички процеси, които са били тук, те ще бъдат там. Знаем за други държави, които... какво предстои, от твоя гледна точка, като човек, който хем се занимава с инвестиции, хем обаче пък има погледа на юрист? Да, имам малко поглед на юрист и имам наистина законодателен опит също. Виж, по принцип, най-добрата ситуация е да има някаква реалност и законодателството я кодифицира, както се казва. Законодателството се формира, описвайки тези неща, които се случва и променяйки нещата, които са нежелателни от съществуваща практика. Така че това по принцип е правилна практика. Има в някаква степен също добри примери, добрите практики, които могат да се въведат, защото има достатъчно информация, че това така трябва да работи. Конкретно аз сега много в последните години доста съм участвал в тези процеси в Централна Азия, в Киргизстан, в Узбекистан, в Таджикистан, в Туркменистан даже, което е съвсем странно нещо, и в Казахстан, петте стана. Там, например, трудното е, те имат като общества и като икономики имат едни предимства, които ние нямаме. Например, те имат наистина ефтина работна ръка и в повечето случаи е доста бързо растящо население. Точно обратното на нашето. В някои други неща е много по-трудно и най-важното нещо, че те не са свободни страни. Те нямат демокрация. Киргизстан официално уж има, другите всъщност няма. Имат си избори, републики са на хартия, но се управляват от династии. Такава има, така е там. Там никога не е имало нещо друго. Така се управляват тези страни. Но съответно свободния бизнес и свободната търговия не се случват по същия начин като тук. Там, например, е много по-прието държавата първо да определи кой какво ще работи, кой какъв сектор е важен, кой не е важен. Тук търсим хората трябва да следват това и ще получат работа тук. Не ни трябват хора, които учат нещо друго. Много по-е управляема тази икономика. За добро и за лошо, доброто лошото е ясно какво е. Доброто е, например, че те много по-лесно могат да напишат някакво законодателство и всичките ще козируват и ще изпълняват каквото пише в този закон. Лошото е, че разбира се има класическата неефикасност на несвободен пазар. Нещата не се случват по икономически оптималния начин. То няма как, когато пазара не е съвсем свободен. Така че там работим с едни проблеми, които тук ги нямаме по-скоро, но в Централна Азия наистина модел, който гоним е, че по-скоро пишем изцяло нова реалност, към която трябва да се приспособят съществуващите практики. Колкото по-развита е пазарна икономика, толкова по-малко, повече можеш да опишеш това, което вече се случва. Това, което го прави общо между България, например, и такава страна като Киргизстан или Таджикистан е, че и при нас пазарната икономика е млада. Тя си има основи за щастие, защото и преди комунизма е имало пазарна икономика, но все пак тази дупка 45 години, която не е просто дупка, и брутално преформатиране на цялото общество, което се е станало по време на Народната република, е оставил следи и ние сега работим по отстраняването им. Там е много по-трудно, защото там също е имало социалистически режим, но преди него нищо друго не е имало. Така че да, но опита, просто връщайки към голямата тема, за която ти попита, ние в България често не си даваме сметка колко силен пример сме за други страни. Например, конкретно в тази сфера,
ние всъщност това, което аз правя в страни като Централна Азия, ние внедряваме български опит. И аз винаги, когато съм там, винаги така го продавам, че аз идвам от България, това е доста успешна икономика в Европа. И ние направихме ето това и вижте колко фонда имаме, колко успешни компании имаме, има няколко юникорна вече. И това и вие можете да имате, но трябва много така строго да си придържате до този европейски модел. Докъде ще сме успешни, времето ще покаже, но so far so good. Има една приказка, че холандците са много добри търговци и като се оказа, ти си един холандец, който продава български опит. Да, може би комбинирам наистина уменията в различните ми страни. Има го това, 100%. Разкажи сега малко за Vitoša Ventures. Примерно, как изглежда живота на един фонд менеджер в Vitoša Ventures? Ако искаш, разкажи повече за компаниите, в които инвестирате, за достъпа, за да стигне до хората, ако също някакъв призив за хора, които се двумят дали да започнат да се занимават с това, и за добрите примери, които си видял. Както в каквато посока тръгнеш, ние... Абсолютно. Виж, Vitoša започна като една идея между Стоян и мен. Даже честно казвам, Стоян така ми се обади. Той беше разбрал, че скоро ще има, че отскоро има нов институционален инвеститор в България, фонд на фондове, който беше създаден точно малко преди това, 2015 година. Ние скоро празнувахме 10 години на фонда на фондове. И през 2017 стана ясно, че ще има едни мандати за фондове, на ранен етап. Тоест, демек малко като Eleven и LaunchHub, това, което правихме няколко години по-рано, но малко с малко повече мащаб и изцяло в България структурирани фондове. Ние тогава, аз честно да ти кажа, то Стоян може да го потвърди, ако го поканиш, относително така скептично се навих, защото аз вече имах този опит с Eleven, имах си някои интересни проекта. Не бях сигурен, че точно фонд в България за българския пазар ще ми се прави, но разбира се, имах някакъв интерес към идеята и започнем да си говорим и там след месец някъде решихме, айде да го направим, да се сглобим консорциум, да кандидатстваме. То отне доста време. Тези първите фондове, така наречените фондове за ускорения, това е Accelerator, за ускорение и начално финансиране, ФУНФ. Те са няколко фонда, в последствие станаха Vitoša, единия, Innovation Capital, другия и New Vision 3, третия, и Morningstar Hill, четвъртия. Началото, създаването, всъщност, процеса по тендерирането през закона на обществените поръчки, който е неизбежно. Това е един закон, който изобщо не е направен за финансови продукти, но няма как. И фондове направи уникално добра работа. То в началото не беше без проблеми и без трудности, но всъщност с годините така проходихме начина как държавата може да пуска по ЗОП. И ЗОП е направен да си купиш мебели за офиса. Закон за обществените поръчки. Закон за обществените поръчки. Той е направен, за държавата да се снабдява с услуги и продукти. Въобще не е направен за това държавата да участва като ограничен съдружник, командитен съдружник в частни инвестиционни фондове, но така стана. По-дългата, да направим дългата история кратка, в нейния договор е 3 години и 2020, точно вече като се започна на COVID пандемията, спечелихме всъщност тази поръчка. До даже стана 19 година, 2020 вече като започна COVID, подписахме оперативното споразумение с фонда на фондове и, както се нарича в нашия език, затворихме фонда, което означава closing направихме, лансирахме Vitoša. Името Vitoša, между другото, е много такова забавно. Ние имахме доста опити да измислим име и си даже бяхме харесали едно конкретно и няколко други такива много готини имена, които имат двоен смисъл, път на български, път на английски, такова. И се променеше нещо. То екипа се промени в някакъв момент. После поръчката за фонд, по която участвахме, беше спряна и пусната отново и ние отново си пуснахме заявката. И в момента, където разбрахме, че ще печелим този фонд, бяхме всъщност с някакво работно име, което нямаше много смисъл в него. Как се казваше? Аз даже не помня. Аз другите имена ги помня, но няма да ги казвам, защото аз ще ги използвам още за някакви неща. Аз имам домени и такива неща, но Vitoša беше доста импромпту решение. Ние си имахме някакви списъци с имена и когато разбрахме, че ето сега печелим и трябва вече да отидем да регистрираме фирма за менеджмент компанията на фонда и си погледнахме списъка, това не ставаше, онова не ни харесваше
И, айде, Витоша, ами той сигурно ще е някакво временно име, защото е много дженерик. Нали? Витоша в София, нали? Всичко е Витоша, главната улица е Витоша. Сигурно ще е трудно за произнасяне на чужденците. Си мислихме някакви такива неща. И аз всъщност с този бранд Витоша Ventures, както сега го казваме официално, ние даже официално сме Витоша Venture Partners, но ние сега също сме в процес да го махнем това Partners и просто да остане Витоша Ventures, както всичките го наричат. В процеса на работа с този бранд, за пореден път в живота си научих урок, че не бранда прави компанията успешна, а добър бизнес прави успешен бранд. Което е логично, но все пак трябва да го видиш. Аз сега много често хора, нали, казват, вие сте, нали, Витоша, всичките знаят, нали. В чужбина много често хора казват, това звучи много красиво, това звучи като някаква скъпа японска дреха, нали, Витоши и Сатоши и нещо там такова. Но всъщност е Витоша, което е, нали, много красиво нещо в България и за всеки българин знае какво е Витоша. И това е символа, нали, на нашия фонд, защото това е най-големия връх тук в София. Нещо, към което можем да се стремим, нещо, което е много достъпно и също време е голямо предизвикателство да се качиш върху него, така че тези алегории, тези паралели много ни харесаха и така, нали, само накратко за фонда, нали, ние го лансирахме 2020 година, към момента всъщност сме края на 23-та, началото на 24-та, изцяло го доинвестирахме. Това беше един такъв много бърз процес. За втори път затваряте, както казваш. В момента затваряме фонд Витоша 2, но фонд Витоша 1 само да дам... 3 години ви отне цялото. 3 години и половина го инвестирахме. Фонд беше с капитал 26 милиона евро. Голямата част, от което беше фонда на фондове, по-малката част ние, като съдружници на фонда. Направихме инвестирахме в 107 компании. Сега ще имам обаче тук преди да кажеш за това. Значи, фонда съществува 3 години, 26 милиона евро, като голяма част идват през фонда на фондовете, които са средства по оперативни програми на Европейския съюз. 101 компании. 107 да. Компании. Колко в този свят на инвестициите самата кандидатура, с която кандидатстват желаещите да получат финансиране, се нарича pitch deck, като пич е самата презентация, нали, самия процес по така да кажа, презентационен, как да го наречем, презентация. Колко такива презентации получихте, за да изберете 107 компании, просто за да дадем малко така поглед върху какъв е шанса на една компания ако подаде кандидатура, да стигне до финансиране? Ние общо взето сме били в контакт някакъв, понякога е бил по име, понякога на живо, много често, с над 5000 компании. От над 5000 кандидатури, потенциални кандидата, вие сте избрали 107 компании. Това е долу, 4500-5000, там са долу-горе, някъде общите кандидатури. Виж, по принцип ние, нали, и това е трудното на нашата работа, ние винаги даваме фидбек, нали, като цяло, обратна връзка, като цяло предприемачеството, аз винаги така го казвам и се опитам да го обясня, предприемачеството е занаят. Нали, това е като свирене на музикален инструмент, като обич, нали, като обичаш някого да си добър приятел също, и както всеки занаят. Това идва с практикуване. Това не е нещо, което може да научиш от учебник. Сега, е много хубаво и ние участваме като гост-лектори във всичките магистърски, бакалавърски програми, които има в България по предприемачеството. Нали, имаме партньорство с Стопански факултет, с ФМИ, с Американския университет в Благоевград. Нали. Постоянно отиваме и разказваме на студентите за нашата работа и даже понякога те взимат някакви точки на изпити, разказвайки, нали, учейки това, което ние правим, но като цяло самото предприемачество е много занаятчийско и трябва да го пробваш. Така че хората кандидатстват и ние им даваме фидбек защо проектът им не става, но важното е да не се предаваш и да продължаваш да правиш отново, пак да кандидатстваш, когато си готов. Също е много важно да правиш бизнес без всъщност да винаги задължително да има финансиране. Сега за много неща не е възможно и на определени етапи въобще не е възможно, но добрите предприемачи са тези, които не се предават и някакси това искаме така да излъчваме към тези, които нещо ни минават, нали, летвата или цетката при нас, че винаги има друг опит, винаги има следващ ден. И така се прави. Смисъл, учим се на грешките си. Но да,
обемът е огромен. Аз, например, често влизам, моите приятели много добре го знаят, често влизам в такива неприятни, конфузни ситуации. Аз на времето искам, винаги си знаех и се гордех с това, че много добре помня хора. Нали, помня точно откъде се познаваме с този човек, остави как се казва. Ти си юрист, история си учил и да. Памет добра, нали, откъде идва, от какво е правил, с кой работи, какво е. И сега, нали, наистина, разбира се, не ставам по-млад, но след, например, този целият опит с Витоша, където говорихме с 5000 компании, редовно просто не мога да се сетя кой е някакъв човек. Аз дълго знам в кои компании сме инвестирали и в повечето хора от тези екипи познавам, също понякога не е толкова добре. Но скоро имах това беше много така тъжно, но ще разкажа тази история, тъжно. Смешно, тъжно за мен и доста смешно, може би. Дойде един човек, много интересна компания презентираш, по някакви обективни причини не е за нас, но той в някакъв момент ми каза, разказа за предишната си компания, като успешно направи ексит. И аз такъв го разпитам, това е много интересно. Това всъщност беше голямата причина да го поканим, защото той вече има успешен стартъп зад гърба си. Нали? Това за нас е един от основните рискове. Founder риск, нали? Дали човека ще може да направи това трудното нещо, да изгради успешен стартъп. Този човек го имаше и беше екситна компания. И аз го разпитвам в някакъв момент в разговора ни за тази компания и той в някакъв момент така ми поглежда доста така ядосно и недоволно и ми казва, ти нищо не помниш, нали? И аз такъв, извинявай, какво имаш предвид? Аз тази компания идвах да ти пичвам Велеван на времето, преди 12 години. И ти даже не ме помниш, значи. И аз такъв, извинявай, не помня. Изтърва се, беше много хубаво. Вие тогава не инвестирахте. Сега има шанс да инвестираш в момента сега. Но на мен ми стана много неудобно и аз наистина, нали, то е супер неудобно, когато някой ти казва, ти не ме помниш, нали? И това е много така върви против моите ценности, нали? Това, което всъщност е, нали, също истината е, че аз няма как да помня всеки. Аз едва помня тези, които сме инвестирали. Те са толкова много хора през годините. Сега някои, които не сме, извинявай. Сигурно, например, няколко години го помних и после забравях. Например, ако този разговор ще да бъде 2 или 3 години след тази първата среща, може би щях да запомня, но просто няма как. Нали? И това е едно от така по-трудните неща в тази работа, че ти трябва да говориш с страшно много хора и нашата работа е винаги да сме позитивни. Нали, в нашата индустрия често се казва, че ако питаш за пари, често получаваш съвет. Понякога, ако питаш за съвет, може да получиш инвестиция, това е другото, но работата ни е наистина не само да даваме пари на тези компании, които инвестираме, но и така по-широко на хората в екосистемата да им даваме насоки. Кои са? Ако трябва да изкараме няколко качества, които според теб непременно вървят с успешния предприемач. Защото не винаги успешният бизнес означава, че ти си успешен предприемач. Да. Знаем, че всички сме цифри в статистиката. Знаем, че успешните бизнеси се случват изключително рядко поради милиони причини. Да. Но ти казваш, упоритостта и това да не се предаваш е може би едното. Има ли нещо друго, което си забелязал, че устойчиво се проявява като качество на компаниите, които си видял да бъдат успешни истории? Не на всяка цена успешни бизнеси, но поне успешни истории. Защото някой път единия бизнес е стъпка за друг бизнес. Да. Или за поредица от преживявания, или пък за работа в неправителствен сектор, или каквото да е. Да, абсолютно. Виж, това, което... има много такива истории. Виж, това, което, например, мен много ми вдъхновява, и аз го виждам за голямото си щастие и удоволствие все по-често и по-често, че стартъпи и стартъп общността дават начало на много други полезни неща, понякога, които даже не са и бизнеси. Значи, първо, например, много се говори за успеваемост в стартъпи. Нали, в нашия моделът на рисковия капитал всъщност е заложено, че само малка част от компаниите ще станат успешни от целият ти портфейл. Има 107 компании в портфейл на фонд Витоша 1. От тях, нали, по дизайн, така да се каже, по документацията, относително малко част ще бъде наистина успешна. Демек ще се продаде. Ние ще продадем дялове за повече, отколкото сме ги взели. Нали? Ще направим някаква възвръщаемост за себе си и за инвеститорите ни. То е заложено в модел, че повечето компании няма да го направят, но това не означава, че те просто са се провалили и че всъщност обществото, нали, парето не е ефикасно с тях.
че има парето загуба. Нали? Всъщност не, защото това, което ние наблюдаваме и сега колкото повече години има от началото на първите фондове като Eleven Launch, толкова повече данни имаме да го анализираме, че хората, които имат бизнес, който не е станал успешен или въобще, или не е много успешен, много често правят други работи. Създават някакви нескалируеми бизнеси много успешни. Създават, например, някакви НПО-та. Създават политическите партии. Нали? Партията, в която ти си членувал в Народно събрание, тя е създадена от хората от тази общност. Нали? От повечето, нали, почти всичките водещи лица в партията, не всички, но много, са хора, които са били част или инвеститори, или предприемачи. Имаме кмета на София сега от тази общност. Имахме заместник-министър, всъщност заместник-премиер и министър господин Лорен, нали, който също беше със стартап, в който ние пък в Селевен инвестирахме на времето. И такива примери са много, и ти си такъв пример, и много други колеги са. Така че това е, нали, от една страна, нали, че не става просто само за някакъв линейен успех. Като говорим за хубави истории конкретно на стартъпи, нали, много често, нали, мен най-много ме вдъхновяват историите на компании, на хората зад тях. Точно както ти каза, понякога компанията не е успешна, но човекът е, понякога обратното, а понякога, нали, желателно и двете са успешни. Такива неочевидни истории. Например, сам в нашия портфел една от най-интересните, сигурно ги познаваш много добре, компанията Фабрико, на Благовеста Погиова, която е основателката, и там другите основатели, Теодора, Никола и другите. Това е уникална история. Това е стартъп, който се е родил от, нали, продуктов стартъп, IT продукт. Те правят една много интересна софтуерна система за управление на големи индустриални инсталации, на машини, на заводи. Нормално нещо, мисля, хубав продукт, има и други такива, те го правят по един такъв специален добър начин. И тази компания, тази продуктова компания се е родила от IT фирма за IT услуги. До тук, нали, нормално. Това често се случва. Но това, което при тях е интересното, че IT компанията, от която се е родил стартапа, всъщност в своето време се е родила от НПО, който, нали, подари време, прекрасната фондация, която Благовеста и Тодор са създали на времето. И тази НПО, неправителствена организация, тя се занимава с деца в неравностойно положение в ромските махали. Всъщност им помага. Нали, то започна на началото с книгите, с посещение на ментори, и сега вече е някаква машина, която всъщност дава възможности на хора в махалите, в ромските махали, които ние с теб имаме, те нямат, заради произхода си, за съжаление. И това, нали, да имаш НПО, то НПО-то е започнало, защото те, основателите, в свободното си време работихме по този проект и ходиха нали, рекламираха на работодателите си да са спонсори. И в някакъв момент си казаха, добре, ние защо го правим в свободното време от работа и питаме работодателите да ни спонсорират, защо ние да си направим нашата IT компания и тя да е собственост на НПО-то. И всъщност това НПО Подари време притежава много успешна IT компания. Тя се казваше Childish, ама сега се е ребрандирала и нещо ми изкочи името, новото име на компанията. Иначе Childish Software се казваше преди. И вече тази компания работи с различни клиенти и вижда някакъв потенциал и прави продукт, и този продукт спинва оф и става отделен стартъп. И всичко е много успешно. Стартъп е изключително успешен, един от най-успешните ни. IT компанията е много добра и много впечатливаща. И собственик отгоре на всичко е НПО, който помага на деца в ромските махали. И те даже сега, освен че те правят нали, имат места за стаж за тези деца в тези две компании. И, нали, това е някакво изключително красив пример, но това как всъщност капитализъм може да бъде за добро. И това е уникална история. Благовест абсолютно трябва също да я поканиш в това предаване. Тази история не я разказват достатъчно. Последно време виждам понякога по медиите, че тя излиза вече така после тази история, но това за мен е някаква уникална история на стартап. Нали? И честно казвам, повечето компании имат някакъв такъв интересен аспект в тяхната история, който, нали, виждаш неординарното, виждаш това необичайното, което хората са помислили или направили, за да стане стартап. Това определено има нещо бунтарско в предприемачеството. Даже тук, като се слушам това, което разказваш, ми е много интересно, че всъщност една от моите причини аз да занимавам с предприемачество беше нежеланието да работя с държавата. Отвращението от цялата шурбаджанащина, която много често, особено в малките населени места, ражда икономически зависимости и
И ти знаеш, че за да успееш, трябва да познаваш някой, който... И всъщност тогава, даже си спомням хората, с които започнах, и аз и Елена, идеята ни беше да работим нещо, което по никакъв начин да не е свързано с държавата. И най-голямата ирония е, че всъщност парите, които тогава са ни дали възможност да го започнем, са били през Европейския съюз, през фонда на фондовете, което пък е, нали, държавна институция. Така че тази ирония е много интересна. И другото, че ние си говорихме по-късно за трагедията в Беларус, в която много хора, които протестираха тогава, бяха арестувани и всъщност още лежат в затворите. И сега, познавайки историята, знаем, че в много държави, включително и в България, на времето чуждестранните инвестиции са били блокирани нарочно, защото когато вкараш чуждестранни инвестиции в една държава, освен че влиза капитал и расте икономиката и хората стават по-богати, се показва един модел на управление на тези хора, едни възможности за тях, който той има мултиплициращ ефект върху тяхното ежедневие и как те си взаимодействат с държавата си, с общината си, в дома си, в своите общности. Така че всъщност вие създавайки икономическата възможност хората да бъдат независими, да работят независимо от държавата по някакъв начин и да правят нещо собствено, вие всъщност давате възможност тези хора да погледнат по един друг начин на света и като граждани на Европа, като граждани на планетата и така да се замислят за малко по-големите теми и да излязат от обикновеното ежедневие. Така че, за да насочим още повече разговора в тази посока. Сега, ето, те няма да не стигнат. Аз мислех, че не стигнат, но няма да не стигне време да разкажем всички истории. 107 компании, ти каза Фабрико. Разкажи ни малко за това, което ще бъде фонд 2. Какви компании търсите? Какъв е мандата? Да. От хората, които ни гледат, кога отваря фонда? Как могат да ви намерят и да се свържат с вас? Има ли някакви сектори, които са заложени да бъдат приоритетни? Да. Каква е тайната, ако някой иска сега да напусне тежката корпоративна работа, или скучната корпоративна работа, или безмислената корпоративна работа, или пък е решил да направи крачка в тая посока, защо да го направи и как може да се свърже с вас и да разкажете повече за Витоша 2. Абсолютно, да. Витоша 2 е един проект, който така започнахме преди година и половина, 2 години даже. И пак, нали, за щастие дойде възможност с фонда на фондове да работим. Кандидатстваме пак за в един нов прозорец, за една нова позиция, както се нарича, фондова позиция и я спечелихме, за щастие. Така че сега ще бъдем едни от първите, които ще лансират нали, фонд от ново поколение в системата на фонда на фондове. Витоша 2 ще прилича доста на Витоша 1. Той ще бъде по-голям като средства. Ние сега вървим към затварянето, лансирането на този фонд с около 34 милиона евро. Размер на фонда. Предишният ни фонд беше 26 милиона, така че има разлика там. Също мандата ни е, в смисъл, бизнес плана ни е на фонда е такъв, че ще направим около 70 инвестиции, така че все пак от една страна много, от друга страна по-малко от 107, значително по-малко. Средният тикет ще бъде също по-голям. Ние пак ще работим с правилата за държавни помощи, така че de minimis също го има, но de minimis вече се качва до 300 хиляди, което означава, че ние можем без други инвеститори да инвестираме, стига да харесваме компанията и тя да отговаря на всичките изисквания за допустимост, да можем да инвестираме до 300 хиляди сами и вече до милион с други. Нашия тикет може да бъде до 1 милион евро, ако има и други инвеститори в рунда. Каза изискване за допустимост, за да не го забравя после. Кои са минималните? В смисъл, една компания каква трябва да бъде, за да може да кандидатства изобщо? Това е много хубав въпрос. За повечето фондове, които действат в България, има така наречени критерии за допустимост, което означава, че компанията трябва да има съществено присъствие в България. Не трябва да са българи, даже понякога може и да не е българско дружество, но трябва да има значителна дейност в България. Това означава множеството на или приходи да минават през тук, или множеството на служителите, това обикновено нали, се покрива така, или активи, ако има такива. Нали, повечето компании, повечето нали, тек стартапи не са силно по активите, но ако има такива, нали, те да са едно от тези три или трите, или две от три да са
да са предимно, нали, мнозинство в България. Това гледаме. И това повечето фондове в Европа, честно казано, го правят, защото това почти винаги, то произлиза от изисквания за това публично финансиране, нали, защото българската държава няма да финансира бизнес и не в България. Нали? Така че това е идеята и ние понякога в нашата, това е много забавно искам, понякога в нашата инвеститорска съобщност, нали, хората гледат така леко надолу към това, вие само в български можете да инвестирате, нали? Аз пък го намирам за много хубаво. Ние сме тук, нашата работа да развиваме българската екосистема инвестираме в компании, които са, нали, другите критерии са, нали, да е стартап, нали, да е нещо, което не е по-старо от 5 години, да има ние винаги гледаме да има скалируем продукт или скалируема услуга. Нали, трябва да има нещо скалируемо, за да е стартап. Нали, защото ти ако отвориш просто кварталната, нали, баничарница, нали, или нещо друго, кафе, например, кафене, салон за сладолед, whatever. Дай няколко примера за склерумо, по-скоро би означало да може да се умножи с една дума капитала, който и знанията, които вие ще дадете, общността, която вие ще дадете, да може да драстично да умножи стойността, която създава това предприятие. Може да дадеш добър пример за много скалируем продукт и за много малко скалируем. Абсолютно. Виж, скалируемите продукти са тези, нали, по принцип IT продукти почти винаги са скалируеми. Значи скалируем не е само просто да се умножи стойността на компанията. Въпросът е това да стане относително бързо и също самия продукт да може да ескалируем, не просто стойността на компанията. Нали? Да можеш да доставяш, нали, днес имаш 10 клиента, но ако след година имаш 10 000 клиента, да е всъщност, нали, разходите за всеки нов клиент да са минимални. Нали? Да има някаква... Как така, unit economics да излиза сметката. Скалируем също не е много българска дума, но мащабируемост може нали? Да има мащаб. Нали? Да е нещо, което може да се мащабира. Това е идеята. По принцип, исторически, нали, това винаги са били IT продукти, които са с мащаб, защото, нали, ти ако си направил приложение, дали в него ще го влезнат 10 човека или 100 човека или милион човека. Да, има инфраструктурни различия, разбира се, но програмата може да е същата. Това, което е интересно, че, нали, през последните, бих казал, десетилетие, може би десетилетия вече, има един много интересен spillover ефект на дигитални умения към недигитални сектори. Нали? Всъщност цялата Web 2.0 революция, нали, това с мобилни приложения, които решават всекидневни проблеми, тя всъщност дойде от това, че софтуерът започна да е толкова лесен за използване и стандартизиран, за да работи на всеки телефон, например, че много неща, които не са били дигитални, всъщност станаха дигитални. И в някакъв момент някои от тези дигитални аспекти, дигитални умения започнаха да се преливат и в абсолютно недигитални бизнеси, като, например, вашата компания Skrill е много хубав пример. Нали? Вие използвахте веб-маркетинг и онлайн продажби и онлайн нещо за продаване боя. Да. Нещо, което е абсолютно физически продукт. Но не е само софтуер. Вие сте инвестирали в електрически колелета, ако си спомням. Имате, нали, много... Идеята ми е, че като говориш за скалируеми продукти, защото ти можеш да създадеш един продукт и да намериш начин да си купиш, да продадеш самия дизайн и да ти го правят в друга държава, в някой фабрика на ишлеме и така нататък. Искам да кажа, че вие търсите продукти, които по бизнес модела си да могат да порастват много и да имат по-голям мащаб, но това не е задължително да са софтуерни продукти, може да бъдат и физически продукти, точно така, да. И услуги. Абсолютно, абсолютно, да, точно така. И ние в новия фонд абсолютно ще сме готови да разгледаме такива също. Аз мисля, че летвата ще е малко по-висока, отколкото в предишни фонд. Нали, понякога хора питат дали на ниво идея могат да кандидатстват. Колко рано трябва да е компанията. Само за да обобщя. Едното е, компанията трябва да бъде основната и дейност, екип, активи да бъдат на територията на България. Второто е да не е повече от 5 годишна компания. Третото е да бъдат скалируеми, защото всъщност вие като фонд целта ви е да инвестирате в една компания и дългосрочно да излезете от нея, така че тя да може да порасне достатъчно, че за вас да има смисъл да го направите. Следващото казваш, че тук вече се дига летвата. Трябва да има, трябва да има колкото може повече, нали, това, което ние наричаме traction, успеваемост. Нали. По принцип, може да се кандидат с идея, но вероятността ние да финансираме чисто идея, особено от някой, който не е правил старта преди, е ниска. И това не е защото не искаме, това е защото конкуренцията е голяма в момента. Нали? Всъщност има все повече и повече добри стартъпи, все повече хора
разбират от това как се прави стартъп. Значи няма по-добра школа. Има две школи много силни за стартъпи. Първо е сам да направиш стартъп. Има още една по-добра. Да работиш в успешен стартъп. Ние, нали, например, виждаме в България много интересни примери. Нали, много от нашите успешни компании, като например PayHawk. Те не са наша компания. Ние не сме инвестирали с Витоша, но всичките познаваме PayHawk. PayHawk е направен от хората, които са работили в Телерик. Нали? Те са били част от супер успешна стартап компания, която стана много голяма, успешна, продаде се. Тя беше и за услуги, и за продукти. И оттам са се забрали всъщност група хора, които казаха, хайде да направим нещо друго. И инвеститорите дойдоха също тези, които са направили пари с екзита на Телерик. И такива неща са много важни и те в нашата екосистема много все повече и повече се случват, така че ние, когато гледаме в кого да инвестираме за тези 70 позиции, които имаме, да запълним в фонда, всъщност има доста хора, които вече имат някакъв опит. Хубавото е, че също, че фонда на фондове в момента работи върху мандати и за по-ранният фондове. Един, например, фонд ще работи буквално само с компании на етап идея. Ще работи с студентски стартъпи, фонд студентско предприемачество, студентско и младежко предприемачество, според мен се казва. В момента тече процедурата. Се надяваме се, че някъде до година, в началото на 26 ще има такъв фонд също. Така че има различни възможности, но при нас, просто да обобща, наистина гледаме да е българска компания, да е стартъп, да има нещо скалируемо и да не е много старо, и да има, да има добър пазар и добра идея и някакъв желателно колкото може повече опит и, нали, това, което казах, максимално направено. Трябва да се има предвид, че ние живеем във време, където един прототип може да се направи много лесно. Нали? Прототип на приложение, прототип на услуга, ние, нали, във всички тия обучения, особено за ученици, нали, такива неща като Тиноватор или Стартъп уикендите, ние винаги върху това наблягаме, върху тези quick and dirty, нали, такива прости, скалъпени варианти, първи прототипи, които да се тестват на пазар. Нали? Особено ако е дигитален продукт, да направиш някаква лендинг страница и някакво мокъп приложение, то всеки човек може за един час да го направи това. Така че трябва да има, нали, желателно колкото може повече валидация при началото на разговор с инвеститора. Има ли значение какъв е екипа, дали ще има повече жени, повече мъже, коя част на България? Има ли нещо, което, понеже знаем, че има такава политика на Европейския съюз, нали, северо-западна България, абсолютно. Чували сме за някаква такава специфика в къде ще е фирмата, къде ще е екипа. Региони. Има ли нещо такова, което също може би да направим призива такива хора, които са от малки населени места? Защото има една такава, има едно казване, че трябва да си в София, за да... Вярно ли е това? Може ли човек, който е примерно от Варна или от някой друг град? Имат ли хората в България от различните места равен шанс и трябва ли примерно да се преместят и да живеят в София задължително, за да инвестирате в тях? Виж, много добър въпрос. Равен шанс нямат. Нали, България е нали, това, което се нарича в икономиката one city country, за съжаление, или за щастие. Всичко е в София. Нали? И повечето страни в Европа и даже в Източна Европа са такива. Нали? Имат един огромен град и следващите по големина градове са много по-малки и са абсолютно нали, провинциални в контекста на икономиката и политиката и другите неща. В България също го има това, въпреки че, нали, Варна и Пловдив са доста големи центрове, но те са много по-малки от София. Нали, с всички по обем и по размер и по икономика. Така че имаме този проблем. Винаги имаш повече възможности, когато си в София, но ние всъщност, на нас не ни интересува това толкова много. Ние виждаме талант навсякъде. Ние даже в първия фонд, сега първо това да кажа, във втория фонд ще имаме, правилно си питаш, имаме определени проценти за региони извън София, югозападния, столичния, успешния регион на България. Но те са по-скоро нашите вътрешни. Ние няма да казваме, елате тук сега стартъп, имаме само молене от София. Ние гледаме целия пайплайн, ние имаме достатъчно позиции да запълним в портфейла ни с компании от различни места. В първия ни фонд ние имаме доста много успешни компании и доста от тях, които ни са от София. Ние имаме няколко много готини компании от Варна, ние имаме две компании от Русе, една от Разград, две от Пловдив, една от Карнобат, например. Имаме си в Банско Разлог има две или три даже, които са базирани. Така че има хора от всякъде, от Бургаса има. И ние виждаме наистина много предприемачески талант, далеч не само в София.
Като може би последен въпрос, преди да влезем в рубриката ни рамката на успеха, на портрета на успеха, да ни кажеш кога отваря фонда и кога могат да кандидатват компаниите и къде могат да ви намерят, примерно някакво предстоящо събитие или да намерят вашите контакти в интернет, да пишат на страницата на фонда. Мерси, искам, виж, ние абсолютно вече сме отворени, вече разгледаме кандидатури, защото значи, фонда ще лансира официално края на септември, началото на октомври, през октомври някъде, но първите сделки, нали, те отнемат време, ние се надяваме, не можем да го обещаем, но ще се опитаме да анонсираме първите инвестиции до края на годината. Значи до края на 2025, значи преди Коледа още, да обявим кои ще бъдат първи компании, които ще получат финансиране от фонд Витоша 2. Това всичко означава, че в момента вече е отворено да се кандидатства. Най-добрият начин да се кандидатства е да ни се изпрати дек, въпросният pitch deck, за който ти разказваше. Това са, нали, няколко слайда по стандарт, нали, направим по един стандарт, какъв е проблема, защо го има този проблем, какво има на пазара като решение и какво е вашето решение, защо е по-добро и кой е екип и какво търсите, като подкрепа, парична и непарична. Тази информация е в няколко слайда, но това е най-добрият начин, просто да ни се изпрати по имейл. Ние имаме още на сайта една sign-up форма за такива неща, тя е леко остаряла, може да се използва, но по-добре да се изпрати имейл. Имейл може да се изпрати на което да е дума @vitusha.vc, може да изпрати на max@vitusha.vc. Може да изпрати на Искрен Твит, защото си пак ще го получа, така че... Каквато и дума да напишеш... То се казва catch-all, нали? Това е лесна технология, такава, да. Каквото и да напишеш отпред, може да пишеш едно, маймунка... Ето, ще виси. Витоша виси, ще го... Ако е съществуващ има адрес, ще отида там. Ако е не съществуващ, ще отида при партньорите, при съдружниците. Така че, наистина всеки може просто да ни изпрати мейл на max или каквото да е друго име @vitusha.vc. VC е като Venture Capital, vitusha.vc, VC, и да ни изпрати pitch deck, ако желая, и ние ще разгледаме и ще върнем задължително в рамките на месец. Ще го оставим, имейла ще го оставим в описанието на епизода. Сега, всеки наш епизод приключва с една кратка рубрика, която са няколко въпроса, казваме го рамката на портрета и сега ти ги задавам, за съжаление, за да приключи нашия разговор. Първият въпрос е: кой е най-добрият съвет, който си получавал? Най-добрият съвет, който съм получавал е да не се предавам, да съм оптимист. Да, това е. Една книга, която промени живота ти. Сега, и това ще шокира много хора, аз не чета почти non-fiction. Аз много си обичам чета fiction. Нали? Книгата, от романите, които съм чел, които така постоянно се връщам в мислите към нея, е Непоносимата лекота на битието на Милан Кундера. Един навик, който е допринесъл най-много за успеха ти. Това е моите навици за внедряване. Това, че мога да дойда в някаква страна, да науча езика и да стана почти като местен, който наистина е рядко умение и аз за щастие го имам. Какъв съвет би дал на 20-годишния Макс? Продължавай да правиш това, което правиш. На много добър път си, момче. Ако трябва да започнеш от начало с 1000 лева и лаптоп, какво би направил? Със сигурност стартъп някакъв, всяко кое точно, не мога да ти кажа на 100%. Нямаше да си купя кола за 1000 лева, то няма да е хубава кола също. Щях пак някакъв стартъп да завъртя. За какво си благодарен? Аз съм благодарен за късмета, за това, че съм жив, здрав, нали, че съм имал възможност да живея, да израсна в много прилични места, защото, нали, в този свят има много по-гадни места, отколкото Европа. Това е късмет. Ние можехме да се родим в Газа, например, където сега се случва ужас пълен геноцид, нали? Ама не сме. Така че това е и здравето, с което разполагаме, са ни най-големите подаръци. Ако днес издадеш автобиография, как ще се казва тя? Тя ще се казва, аз директно ще кажа как се казва, тя ще се казва Булевард на свободата. Защото има такава улица в града, където съм учил, в Хронинга. Аз не живях на нея, но по съседство и много пъти съм си мислил как някой ден ще напише, и то ще е фикшн, няма да е нон-фикшн, аз не обичам нон-фикшн, ще е някакъв фикшн с автобиографични елементи, който се казва Булевард на свободата. Как искаш да запомнят децата ти?
Сега аз нямам, доколкото знам, деца, но ако обобщаваме деца като всичките хора, с които съм, по-млади хора, особено с които съм имал. Те след теб. Да, тези, които стават след теб, да ми помнят за добро. Това, нали, като се казва за починалите, нали, или добро, или нищо, освен истината, някои добавят, важното е да оставим някаква добра следа след нас. Нали, аз много често, като виждам паметници на такива плочи мемориални, на паметни плочи на сгради, много често те са на хора, за които никой не сме чували, или ако сме чували приблизително. И всъщност после отиваш в Википедия и гледаш, и той човек е бил велик. Не? Той е направил нещо, понякога трагична съдба, понякога не толкова, но така да могат да те помнят. Няма нужда да плоча, моля, на никакви сгради, но просто да има някой, който помни, че или да знае, че ето този е бил част от някои групи хора, които... Нали, понякога ние, например, сме благодарни на поколения, без точно знаем хората. Нали? Ние сме благодарни на всички тези хора, нали, по време на турското робство, които са запазили български язик. Нали? Ние знаем някои имена на будителите, например, но ние много добре разбираме, че това означава, че в абсолютно всяко село е имал учител или свещеник или някой, който е бутал това дело. Нали? Затова имаме България и български язик. И ние сме благодарни на това, което те са направили, както и за технологиите, нали, за други неща. Така че по-скоро да има, нали, ако мога да оставя след себе си благодарни хора, супер. Ако може да напишеш нещо на огромен билборд, така че да го виждат всички през цялото време, като някакво послание към хората, какво би било? Всичко ще е наред. Всичко ще е наред. Аз съм сигурен. Много ти благодаря, че беше мой гост. За мен беше голямо удоволствие. Успех на Витоша 2. И се надявам, че ще чуваме те първо добре. Ще ви чакаме на многото партията, които ще има.